Добър вечер. На 3 април започва централната емисия новини. Аз съм Петя Петкова. Ето и водещите теми от деня. Проверки на агенцията по храните преди Великден. Маслото на европейските пазари отново поскъпна. СЕТА крие повече рискове, отколкото ползи според проучване. Засилени проверки на Агенцията по безопасност на храните в търговската мрежа. В навечерието на Великден инспекторите правят традиционните за празничната трапеза храни, агнешко месо, яйца, козунак и буй за яйца. Обект на проверките са годностите на продуктите, начина на съхранение и доставните документи. При агнешкото месо се следи за задължителната здравна маркировка. Тя показва ветеринарния регистрационен номер на предприятието, където е добито месото. И можем да разберем, че едно месо е прясно, то е със суха повърхност, без ослизявания, приятен бледо-розов цвят, мазнините са светли, бели до леко кремави. Това, което можем да кажем по отношение на опакованото в потребителска опаковка месо или така наречената разфасовка е, че тя трябва да има етикет, на който трябва да бъдат посочени всички реквизити, които са като изискване по регламент 1169. Месото се съхранява при температура, указана от производителя, той посочва и срока на годност. При трупчетата трябва да се поиска информация на щанда, от който е закупено месото. Когато купуваме козунак, трябва да следим дали цялата потребителска информация е върху етикета. Продуктът може да съдържа сухо мляко и яйца на прах. Европейските регламенти не забраняват подобни съставки, поясни експертът. Липсва български държавен стандарт за козунак, който би поставил рамката на суровините. За тези ета има така наречения регламент европейски за добавките в храните, в които всички храни са поставени в определени категории и се разглеждат всички добавки, които могат да бъдат поставени, както и условията и количествата, при които могат да бъдат влагани. До момента от нашите проверки тези козунаци, които са на пазара, не съдържат добавки, които не са разрешени за тази категория. Козунака не бива да се влагат едновременно с захар и подсладители. Кокошите яйца трябва да бъдат пресни, клас А. Те се предлагат при температурни условия до 18 градуса. Срокът на годност е 28 дни от снасянето. Е дадена датата на снасяне на яйцата, използвай преди партийния номер и тук е даден и кода на производителя. Ето върху всяко едно яйце този код трябва да е маркиран 3BG16001 или този код ни показва 3, че кокошките са клетъчно отглеждани, БГ е произведено в България, 16 е номера на региона в случая Пловдив и 001 е поредния в регистър. До момента не са констатирани опасни бои за яйца на пазара. Има отцветители, които са забранени за влагане в тях. Това са етата с номер 127, 123, 160Б и 173. Всички тези отцветители, които виждаме в момента, са в този списък, който е одобрен и утвърден, т.е. те не крият риск за яйцето, дори да попаднат в него, защото всички знаем, че черупката е пореста, понякога се отцветява и вътрешността на яйцето, но това не е проблем. Глобите, които дебнат търговците за неспазване на правилата, са между 500 и 3000 лева. Засилените инспекции продължават. Дежурни експерти ще приемат сигнали и по време на празничните дни. На цени между 12 и 15 лева за килограм избират в Ямбол агнешко месо преди Великден. Цената е почти същата, както и преди година. В специализираните магазини за месо агнешката плешка се търгува между 12,50 и 13,50 лева за килограм. 3,50 за килограм са предпочитаните от някои агнешки главички, а 6,50 е средната цена за карантия. Плешка ще бъде и ще си направим печено агнешко. Пък и по цяло агне съм си вземала. И може и тая година пак да вземе сина ми. Иначе аз с моята пенсия едва ли ще успея да се взема, защото пенсията ми е минимална пенсия. В големите търговски вериги цените на агнешкото месо са с лев 2 по-високи. В Ямбол не се усеща натиск от вноса на месо от чужбина. Търговците зареждат основно от производители в региона. И за сега още е същото, че по-нататък дома да тръгне. Чакаме клиенти, заредени сме. Карантийката затърси, защото е по-евтиничка и става за дроб сърмичка, повече правят дроб сърмичка и
Плешка не търсят ли хора? Търсят, бе, търсят, но по-слабо. Още не могат те да се отпуснат. 25 стотинки за брой е средната цена на яйцата. Предпочитанията отново са към продукцията на българските производители. Хората свикна опараха с полските яйца и с румънски, не знам какви, и вече искат само български. Трябва да ги подкрепяме изцяло. Тези хора работят за нас. Тези хора се трудят за нас. Търсенето на агнешко месо, яйца и традиционните козунаци ще нарасне в последните дни преди празника. Според търговците това няма да доведе до увеличение на цените. Рекорди в млеконадоя при овце от породата лакон отчитат в град Съединение. Типичните френски животни са високо продуктивни и селектирани за машинно доене. Във фермата в Пловдивско отглеждат 2200 дойни овце, внасят първите 340 преди 5 години от Франция. Животните се отглеждат разделени по групи според храненето и агнилните кампании. Разделени са на 6 групи по около 330 овце. Идеята е целогодишен млеконадой и производство на агнета. Овцете са много изравнени по отношение на правилна постановка на вимето, подходящо за машинно доение, което е много важно. И отделно млякото е с много добри показатели. Другия момент е, че те са високо продуктивни, някъде около 300-350 литра дават, на една лактация дават добрите стада. Плодовитостта също е така сравнително добра, висока. От 100 овце 170-180 агнета. Агнетата се отбиват, когато достигнат между 12 и 15 кг живо тегло. През миналата година във фермата прилагат и лапароскопия. Високоекспертната процедура не се извършва често при овце. Внасят 150 дози генетичен материал от топ животни с родословие във Франция. Специалист от родината на породата лакон извършва осеменяването. Генетичният потенциал на лакон достига 400 литра мляко от овца на година. Рекордът в Съединение е 500. При едно добро ниво на механизация, една такава ферма може да бъде обслужвана от двама човека. Като и то съвсем, нали, без особено натоварване. Като при такъв, при такава бройка животни, те могат да бъдат доени в доилна зала от един човек и другия да се занимава с храненето. И когато има, да кажем, някакви масови мероприятия, двамата да си помагат. Това нещо сме го виждали много пъти. Най-добрият модел овцеферми у нас са с между 400 и 500 овце майки с добро ниво на оборудване. Във Франция това е семейно стопанство. Още за работата на фермата край Съединение гледайте в новото предаване на AgroTV Животновъден дневник в сряда от 19 часа. Маслото на европейските пазари поскъпна в дните преди Великден. В същото време цената на обезмасленото мляко на прах стигна ново дъно, показват данните на Европейската комисия. Цените на млечните продукти на европейските борси показват тенденция към стабилизиране, сочат данните. Единствено маслото бележи по-осезаемо поскъпване, като прогнозата е, че за момента е достигната връхната точка. Към края на месец март в търговията на едро 100 кг са стрували средно 490 евро с 20 евро повече, отколкото месец по-рано. За последните 6 седмици цената е скочила с 48 евро. На големите борси априлският контракт се търгува за 4850 евро за тон, като до края на годината цените се движат в рамките на плюс-минус 50 евро. Рекордно ниски цени се съобщават обаче за нискомасленото сухо мляко. На едро 100 кг в момента струват 132 евро, а при последната интервенция Европейският съюз плати по 170 евро. Подобни са и котировките на борсите, като майските фючерси се продават за 1288 евро. Разликата спрямо пълномасленото мляко на прах в момента е 128 евро. На едро 100 кг от този продукт струват 260 евро. Общата селскостопанска политика след 2020 година, правилата за достъп на фермерите до субсидиите и мерките срещу двойния стандарт при храните. Тези теми бяха обсъдени на форум в столицата. Представители на изпълнителната и законодателната власт, браншови организации и производители потърсиха решение на най-наболелите проблеми в сектора. А в подкрепа народното производство, министър Румен Порожанов връчи отличие на български производители за БГ стандарт и наградата за български инвеститор. И отново в столицата.
Студенти от три аграрни университета се събраха в София на първо национално състезание по растителна защита и растениевъдство. Форумът се провежда по проект на оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж». След оспорвана битка в три кръга, журито обяви победителя – Лесотехническия университет. Награди получиха и другите два отбора от аграрните университети в Шумен и в Пловдив. Студентите от трите аграрни университета трябваше да покажат познания в областта на растителната защита и растениевъдството. С какво подобни форуми са полезни за младите хора? По този начин ние трупаме опит. Също това е един праг на притеснение, който е добре човек да премине. Полезно е за студентите, защото трупаме опит. Да говорим пред публика, учим материала. Понеже имам преподавател в университета, който казва, агронома трябва да знае да говори. Полезно е с това, че ние можем да научим много нови неща, от това, че другите участници в него могат да ни подскажат по някакъв начин, да обединим някакви наши общи идеи, естествено от журито, които са утвърдили се вече преподаватели и с тях ние може да обменяме опит. Журито се оказа активен участник в състезанието. Под формата на въпроси и отговори, атмосферата наистина придоби конкурсен характер, а днешните млади агрономи носят белезите на времето, установяват техните преподаватели. Вече има изключително много информация, която младите хора, тези, които се занимават с земеделие, могат да ползват чрез интернет, литературни източници. Другата страна е, че тези млади хора свикват да играят отборно. Те играят отборно, помагат си взаимно, защото завършвайки от тук, те ще попаднат в отбор. И там има също конкуренция, има решаване на проблеми заедно. Това е трупане на един сериозен опит. Студентското състезание вдъхнови всички. Затова амбицията е то да се превърне в традиционно. Следващата година домакини ще бъдат студентите и преподавателите от Аграрния университет в Пловдив. Сета крие повече рискове, отколкото ползи. Това показва последното проучване на екологичното сдружение за земята. В същото време от анализа става ясно, че половината от българите почти не познават търговското споразумение между Европейския съюз и Канада. Близо 40% от българите се опасяват от снижаване и заобикаляне на стандартите за безопасност на храните, както и от намаляване на конкурентоспособността на родния бизнес. Има очаквания, че ще нараснат исковете срещу държавите членки, срещу Европейския съюз от страна на Канада, заради това, че се въвеждат политики, които по някакъв начин намаляват печалбите на компаниите. Конкретни рискове, свързани с в определени теми, са рискове за повишен внос и повишен натиск за снижаване на регулациите по отношение на ГМО, по отношение на хормони на растеж и по отношение на антибиотици в областта на храните. Проучването оценява много ниско степента, в която институциите са запознали гражданите с споразумението между Европейския съюз и Канада. Интересни са и причините, според които хората мислят, че правителството не ги е информирало. Около 41% смятат, че по принцип българските управляващи нямат практика да информират хората за действията си. Над една трета, около една трета по-точно, смятат, че в ЦЕТА има клаузи, които няма да бъдат одобрени от обществото и затова правителството не ги информира. Голяма част от анкетираните изявяват желание да научат повече за сета, като това са предимно хора с по-висок доход и образование, обясниха специалистите от Заземята. Вие гледате централната емисия новини. Остава да видите. Как туризмът ще върне младите в община Минерални бани? Трудности при отглеждането на разсади и цветя. Аронията като алтернатива култура в Югозападна България. Развитието на туризма е един от начините младите да се върнат в община Минерални бани. Подобно на много общини, и тук проблем е обезлюдяването и увеличаването на застаряващото население. През последните години се правят стъпки за неговото решаване чрез привличането на туристи, обясняват служители в общината.
Преди 2011 година общината посещават между 8 и 10 хиляди човека. За 2017 туристите са близо 40 хиляди. Това създава заетост на местното население. Заедно с посетителите се увеличават и местата за настаняване. Преди 2011 година бяха към 22 места за настаняване. Като говорим за места за настаняване, това са къщи за гости, частни стаи за настаняване и хотели, както и семейните хотели. В момента са 42 на брой и продължават инвестициите от доста големи такива инвеститори, както от страната, така и от чужбина има интерес. В общината има редица забележителности. Най-голямата ценност обаче е минералната вода, с която се славим из цялата страна, както и в Европа. С химичния състав, със свойствата и болестите, които лекуваме. Освен това, културно-историческите паметници, които се намират на нашата територия, са доста така, последно време набират доста голям интерес. 52 културно-исторически паметници имаме, от които 15 са с национално значение. Последните години, две години, вървят едни разкопки в едно село наше в общината, Минерални бани. Селото се казва Ангел Войвода, където от бан правят разкопки. И на доста интересни артефакти се натъкнаха там и набира интерес доста голям. Община Минерални бани се намира в Южна България на 18 км от областния град Хасково. На територията й няма големи промишлени предприятия. Общината обхваща 12 населени места с общо население 7592 души. Трудностите при отглеждането на разсъди и цветя не са малко. Търсенето е сезонно. В същото време разходите се увеличават, оплакаха се производители. Отоплението за растенията е много скъпо. Въглищата достигнаха 400 лева за тон, а за отоплението на една оранжерия са нужни големи количества, обясни Йовко Айлов от Тарковски. При тази цена на въглищата не може да има ефтини растения. Трябва някъде да са... Тези разходи да дойдат от някъде. А и цената се формира и от вносните растения. Идват много ефтини растения от чужбина. И за нас, производителите, става много трудно да се реализираме на българския пазар. В чужбина растенията се отглеждат на по-топло, поне тези, които идват от южните ни съседки. Примерно в Гърция е много топло. Те са месеци нещо напред във времето. Използват много минерални извори, където отопляват оранжерия. Ние нямаме тези минерални извори и тези топли води, за да топлим такива оранжерии. При нас всичко, климата е много по-студен. И това не пречи. Независимо от повишението на разходите, цените на растенията не се променят през последните години, обясни производителят. Земеделски производители в региона на Петрич се ориентират към отглеждане на арония. Вече има засадени декари с растението, което освен като пресен плод на пазара, се използва и за получаването на сок, сладко, дори оцет. За един такъв производител ще ви разкажем сега. Това е Никола Попов от Петрич. Преди 15 години му попадат фиданки от арония. Открива ги случайно, търсейки хоби след пенсионирането си. Засажда ги в градината си и вижда, че растението се развива бързо и е устойчиво на климатични влияния. Плодовете му са вкусни и носят лечебен ефект. Така решава да засади първият декар с арония. Аронията се засажда от 15 ноември-декември до 15 април винаги мога да засадя. Сега това, въпреки че е с листа, мога да засадя, само може да боли до половин ден, нищо му няма. Поливането като обикновено. Значи, поливането трябва да започне след уедряване на зърното. Зърното почва да уедрява след юни месец. Аронията обича всичко – слънце, сянка, вода и суша. Успешно оцелява в полупланинските райони. Никола Попов е направил разсадник и всяка година от него добива нови фиданки. В нивата си в подножието на планина Беласица вече има засадени над 4 декара. Няма ни болести, ни вредители. Нападат го тия кьосовете, черните къде са, защото и они са гладни. Мъжът е опитал да произведе всичко от плодовете на арония, сладко сок, ракия и дори оцет. За да стане този оцет, трябва най-малко
6 месеца. Да има оцетна гъба. От всяка година си запазвам оцетна гъба. Меле се с машината, слага се съотношението с водата и така 15 дена се върти, гледа се, струва се и се остава назрея 6 месеца. След това се прецежда с една тръбичка в тия туби. Тия туби предстояват също 1 месец. Утайка, може да погледне отдолу, грамнем утайка, чисто като сълза. Заради етеричните масла, които притежава розмаринът, се смята, че е подходящо да присъства в оцета от арония. Производителите на арония в Петричко вече са няколко стотин човека. Стопаните са убедени, че това е алтернативна култура на зеленчукопроизводството и тютюна. И към международните теми. Кафето от справедлива търговия да бъде временно освободено от акциз. Това предлага германския министър на икономическото сътрудничество и развитие Герт Мюлер. Надявам се финансовият министър да приеме предложението ми и да освободи кафето със знак Fair Trade от акциза. Това ще направи продукта по-евтин и хората по-често ще посягат към него, каза министър Мюлер в интервю за немски вестник. По думите му целта е да се поощрява инициативата за справедлива търговия с кафе от сертифицирани плантации, които не използват детски труд. По данни на финансовото ведомство, ежегодно от акциза върху кафето, в хазната влизат близо 1 милиард евро, като ставката е 2,19 евро за килограм. Освен към справедлива търговия, министърът за икономическо развитие призовава потребителите да не купуват кафе в капсули, тъй като от тях всяка година остават 6000 тона отпадъци, а производството им отделя толкова въглероден двуокис в атмосферата, колкото 10 000 автомобила. Германия е една от малкото европейски страни с акциз върху кафето. Той е въведен през 1948 година. Други страни с подобен акциз са Белгия, Дания, Литва, Норвегия, Гърция и Швейцария. 7 гигавата ще е мощността на слънчевата електроцентрала, която Саудитска Арабия ще построи в пустинята. Подписан е договор с японски концерн, който изгражда подобни инсталации. Новата електроцентрала ще произвежда електричество колкото 7 малки ядрени централи и трябва да бъде готова до края на следващата година. Соларните панели ще са разположени на два съседни терена и ще имат мощност от 3,4 гигавата. С това саудитската централа ще стане най-голямата в света и ще надмине три пъти намиращата се в строеж египетска централа, която е с максимална мощност от близо 2 гигавата. Проектът е част от мащабните промени, стартирани от Риад под името Визия 2030. Целта е кралството да стане по-независимо от петрола и да се превърне в място за нови технологии. Затова и соларните панели ще бъдат правени на място, а няма да се внасят от чужбина. Съвместното японско-саудитско дружество има намерение до 2300 година да произведе панели с капацитет 200 гигавата и да ги продаде в чужбина. Амбициозното начинание ще разкрие 100 000 нови работни места, съобщават властите в Риад. До момента фотоволтичните инсталации в Близкия изток са малко и произвеждат недостатъчно ток, въпреки че там има много повече слънчеви часове, отколкото в Европа. Въпреки това, секторът на възобновяемите енергийни източници в региона набира скорост, както показва и египетският проект край Асуан, за който AgroTV ви информира наскоро. От началото на април билетите за излитащите от шведски летища самолети вече са по-скъпи, след като правителството въведе екотакса за всеки полет. Налогът е между 5 евро и 80 и 38 евро и 80 цента, в зависимост от разстоянието. Събраните от екотаксата средства ще бъдат използвани за проекти за опазването на околната среда, съобщиха властите в Стокхолм. Целта е да се намалят вредните последствия от самолетните пътувания, изтъкна министърът на околната среда Изабела Лювин в интервю за шведски медии. По думите и през последните години броят на пътниците от местните летища се е увеличил многократно. Затова сега всеки, който се качва на борда на самолет на шведско летище, ще трябва да плаща допълнително. Изключения се допускат за деца под 2 години, екипажите на самолетите и за транзитни пасажери. Наскоро проведена анкета показва, че малко повече от половината шведи са съгласни с новата такса. Критика обаче дойде от консервативната опозиция в парламента в Стокхолм. Нейното предложение гласеше авиокомпаниите да използват по-голям дял биогорива, вместо да се оскъпяват билетите за обикновените граждани. Така екипът ни обобщи днешния 3 април. Късната емисия новини започва в 22 часа и 30 минути. Приятна вечер, дами и господа! Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.